Здравейте, аз съм Коко Паносян. Може би някои от вас са пропуснали първата част от шоуто на лошите герои, но те са отново тук. Този път в пълен състав. Тук са Док Пит, Док Шон, 42 и новите момчета от Immortal Tux, които забиват първи сега. Лошите герои сме отново тук на сцената. Убиваме добрите, ви разваляме системата, която цял живот градихте. И сега ще пискате, защото подценихте хората, които бяха тънходи от то, що не го духате. Ей, това ми е любимото. Къде останаха добрите ви герои? Що са декори, пък ние в главните роли. Главните ни роли не ни променят. Оставаме си лоши, дори да ни замерят с критики, които нямат стойност. Бронирани сърца в пълна бойна готовност. 1, 2, 3, започвай да броиш. На нашето темпо не можеш да устоиш. Аре, говорете бе, защо мълчите? Явно с това ви затваряме устите. Добър съм в това да бъда лош, да бъда лош, да бъда лош. Повече грехове, врагове и разкош. Да бъда лош, да бъда лош. Все едно вкарвам на тройката кош. Да бъда лош, да бъда лош. Парите са мои, когато грешките са твои. Добре дошъл в шоуто на лошите герои. 100 в проценти бе посрещат и изпращат с аплодисменти. Съставки от добри и лоши компоненти държат шоуто в отвара като диригенти. Танцувай, нека красотата ти да се разгони. Харесваш лошите герои, защо ли? Пропусни се, джанкана да те води. Крикни и дай на устата си да го разходи. Запали фитила като започнеш отдолу. Аз съм сценариста на това горещо шоу. Не плащам данъци за тези пламъци. Шоуто, което не познава края, няма граници. След мен оставям дими, празни бутилки, много шум и обикалящи патрулки. Светещи погледи в тъмното като светулки. Наебани, развенчани булки. Шоуто на лошите герои. 42 За шоу, за Майклана, Immortal Tux. Как? за Всички млади играчи. за всички млади играчи. Аплодисменти, моля! На никой не им пречи. Да ви пречи. Хей! Да бъда лош, да бъда лош, да бъда лош. Искам повече Поздрави на всички крайни квартали във всички български градове. Специално за моя. Специално и за моя, който е в гащите. Окей.